Здравейте хора, ние ще изкачваме Еверест с метробус, с Вели. С него ще стоим за първи път. И да започваме да го изкачваме. То също за мен ще ми е първият клип с някой. Те изобщо не вървят. Той ще умре нагоре. Докато се качим горе, то ще стане утре. То за всяка ще го взема. Образка го. Автобуса е образка, да вземеш да му пътнеш не надолу. Айде по дългия път да минем, искаш? Айде. После искаш ли да слезем? Да. Не! Аз се фърлих. Чай, сега ще дойда горе. Айко, съм много луд. Не! Стой горе! Слизам. Не! Джетпак. Джетпак. Чай, Вели. Чай ще дойда. Ай, че знаеш колко тъпо се хвърлих от тука. Айде. Чай, тук ще го спална, че... Другото. Той с автобуса 100 върви нагоре. Много гадно, защото много се обръща. Тук значи има база с гараж, може да затваряш гаража. Айде да минем да я покажем. Не, махнали се го. Какво са го махнали? После трябва да тия до една база тук да видя дали се е махнали. Чай малко. Айде, пак ще се обърна. Да идеш, защото тук трябва да я завладявам. Спира тук. Мисля, че има зала, щях да вземем направо, щях да се обърна. Те са автобуси, не са за тук. Сигурно в реалния живот. В реалния живот няма да може да стъпи с едната гума тук. В тези надписи много ме дразнят, като излязат. Тук и в реалния живот Еверест няма път да се изкачва. Той не е Еверест, май. Това не е Еверест. Може, по-беше, някой го беше казал, не мога каза. Стой горе. Стой. И в принцип вече щяха да са мъртви, защото аз 1000 пъти се обърнах. Там няма да се обръщаш да си поправиш автобуса. Ние караме, надия караме. Още и дългия път, ама ще видим. В тези надписи, те са админи много ма дразнят. То знаеш какви са тези надписи, като влезе админи, ти изписва, че е влязъл. Колко админи влизат в този сервер? Той така, знаеш, че имах май към 10 на админа. И всичките са лапенца. Защото лапенците... Преди една седмица някой лапи 12 годишно ще да ми спира интернета. Мене, такова... Те ги мамят тия малки, защото да им вземат парите. Мене един път така му прецапка с един... Ако искаш, ти мини напреде, Добре. да се виждаш.
крас. Малко крас. През храстите караме, не ни пречи. Нали не са нашите с автобус пък? Ще да е яко тук да има такива мисии, къде трябва да взимаш някаква кола от някъде и да я откарваш на някъде да продаваш. Да. Ще да е интересно. Да имаш и професии, да работиш нещо на това. Да. Между другото, в един сервер на МТА, преди като играхме с едно момче, имаше такова професии. То има такова. Има някакви сервери, където като натиснеш двойката и ставаш или полицай, или лекар, или пожарникар. В този сервер там носиш кашони в един камион, товаришиш. Дори товариш камион, там пренасяш такова Като буклуци. това, където... Е, Като това мисля, де трябва да крадеш. Няма къща. Ти превъртал ли сега? кое? DJI. О, Не. Ти? обратно, обратно. Ти до коя мисия си стигал? Не знам, аз не трябва да си карам само. Те сега да обърне. Аре, дай назад. Аре, ще назад и ще го изкачвам. Малко яко изкачвам. Но ние сме почти горе, ли? Ехе. Аз и знам. Той ще умре автобуса тук на този бой. Те са купах, защо са служили тук момиче? Те за мен са много прости. Вижте, тук са слагали някакви неща. Много хамо. Гледайте. Нека е така ще лети това на въздуха. Ай, качихме се отгоре, сега да слизаме. Със същите ли слизаме? Ай направо да скочим тук с автобусите. Айде. Ай. Качай. Ай. Охе, аз ще гръмна. И аз. Аз ще гръмна. Аз съм долу вече. Да. Ну и хора, това беше края на нашия клип. Очаквайте нови клипчета. Чао!